на мача. Кога да ви кажа, там видяхте, те един удар биха, то не беше ни удар, не знам кой беше, ама и чуде изрита там и влезна във вратата. Имахме много положения, но накрая, както се казва, Бог погледна и вкарахме и взехме точка, изгубихме две спорта. Доволен ли си от резултатите? Не съм доволен. От резултатите или от резултата? От резултата. От резултата не съм доволен. Тук казах, изгубим две точки, това е в много положение. Взехме да вкараме гол, но ето, накрай малко късмет и взехме точка. До мен си ти очертаваш с гол матча с отбора, да очакваме ли още попадения? То според мен, аз искам отбора да върви добре, да кой иска нека вкарва голове. Дали съм аз, дал ще е вратаря, който иска. Отбора да тръгне, мисля, че от мач на мач играме все по-добре и ще се получи нещата. Мерси. Успех.